сутрин продължава в очакване на конкретиката на антикризисните мерки на държавата, но и наясно с намеренията да паднат акцизите на електроенергията, на газа, на пропан-бутана и на метана. Поглеждаме към важната потребителска тема. Ще успее ли държавата да спре ръста на горивата? Специален гост на тази сутрин е Любо Ганев, волейболна легенда, но и бизнесмен, който се занимава повече от 20 години с метан. Добро утро, господин Ганев. Добро утро. Пътувате много из страната. И с автомобил, пътувате извън страната с самолет. Нека да ви попитам обаче с какво гориво е вашия автомобил. Не, аз не карам на метан, но пък всички мои служебни коли са на природен газ. Все пак това ми е бизнеса. Започнахте ли повече да си правите сметката с това поскъпване? И смятате ли, че е обосновано? Миналата година по това време сигурно сме плащали 1,90 до 2 лева, а сега плащаме с над лев отгоре за почти всички горива. Вижте, аз мисля, че самото поскъпване специално на природния газ е плод на една недълновина политика на Европейския съюз, която направи в последните няколко години. Преди имаше дългосрочни договори, 10, 15, 20, някои 30 години, когато цената беше много лесно прогнозируема, беше вързана с компоненти от с компоненти от петрола и за България специално беше с 9 месеца назад. Тоест, ако има увеличение на петрола днес, чак след 9 месеца се увеличава природния газ. Ако петрола падне днеска, чак след 9 месеца пада петрола, това можеш да дава една предвидимост, когато цената е ефтена, да купиш по-голямо количество газ, да си напълниш хранилището, както ние имаме в България, Чирен. И много по-лесно можеш да си правиш сметка. Докато след това целта беше да се вържат цената с покупната цена към момента и тогава станаха. Е, можеш ли да се предвиди? Можеш ли да има толкова дълновидна политика, която да предвиди война с Русия? И такова еднократно спиране, примерно, на природния газ, каквото направиха за България и за Полша? Вижте, аз мисля, че повишението на цената на газта не дойде от тези военни действия. То дойде много по-рано. То дойде още в края на миналата година. Преди година и половина цената беше някъде около под 200 долара за 1000 кубични метра, сега над 1000. Трябва ли България конкретно да продължи да търгува според вас с Русия и трябва ли тя да бъде източник на природен газ? Вижте, България консумира малко повече от 3 милиарда кубични метра и целта на всеки един политик е да намери най-евтената газ за държавата си. Мисля, че това е най-правилният начин. Откъде ще вземе, как ще вземе, няма значение. Важното е да е най-евтена, но пък доказано, че най-евтена е, когато идва по тръбопровод, нали, когато има прекарани тръбопроводи. Няма какво да коментираме. В България не може да има терминал за втечнен газ, тъй като танкер на Черно море, тъй като танкер през Босфора не може да мине. Т.е. ако дори да се направи терминал за втечнен газ, тя може да дойде само от друга държава, която е в Черно море, тъй като танкери втечнен газ през Босфора не могат да минат. Тоест, вие вярвате ли сега на правителството, което казва, че 4 пъти ще е по-евтин втечнения газ, който ще идва от щатите, спрямо този, който сме вземали от Газпром? Вижте, ако гледаме цената, която пазарната цена към момента, която е над 1000 долара на 1000 кубични метра, може и газта да е по-евтин, но България никога не е плащала такава цена. Защото България получаваше газ по един договор, който 70% от цената беше пазарната, 30% беше вързана с петролните продукти. Цената в България винаги е била около 70-75% от средната пазарна цена за Европа към момента. Естествено, че има държава. Да, например, дори в Сърбия в момента плащат на 260 долара 1000 кубични метра газ. Колко свързани са цената на газа и метана във вашия случай? Откъде идва всъщност метана, който потребителите се Метана е природния газ. Значи другото име на природния газ е метан, тъй като той е съставен от близо 99% природен газ и затова метана е, така да кажем, нарицателното име на природния газ. Но метана и природния газ е едно и също нещо. Така че, когато говорим за метан, говорим за природен газ и обратното. Е, тогава обаче, ако следваме тази логика, защо цената на метана в последната една година е нараснала с 144%, господин Ганев? 2 лева и 8 стотинки, това е според справка на сайта Fuel. А ето това е графиката за последния месец. Какви са факторите за толкова драстичното поскъпване на метана? Значи, вие гледате цената на колонката, но цената на природния газ нарасна близо 5 пъти. Не 1,4, както ви го казвате, нарасна близо 5 пъти. Защо? Защото
Пак повтарям, в момента хората, които продават компресиран природен газ на компресорните станции, на зарядните станции, те имат много по-малка печалба от тази, която имаха преди година и половина. Това е напълно нормално, защото когато се вдига цената, в крайна сметка ти трябва да се съревноваш с другите горива, които са бензина и съответно пропан. В това съревнование не загубихте ли битката? Метана беше най-евтиното гориво на българския пазар, поне сега вече най-скъпото, ако гледаме ежедневно цената. Тя е над 3,50 средно. Да, така е, защото за момента, към момента за мен тази цена на природния газ е нереалистична. Тя е изкуствено завишена. И тя е завишена защо? Защото когато Европа започна да има нужда от природен газ, знаете, имаше и политически натиск върху Северен поток, който повече от 6 месеца беше готов. Северен поток 2 не беше пуснат. Балкански поток или така наречен турски поток, който отива до Турция, след това трябва да мине през България, да отиде към Европа, трябва да има общо 4 тръби, те са построени само 2 за сега. Нали? И тогава вече се получи един недостиг на природен газ от това, което потреблението изисква. В Азия пазара се събуди много по-рано след COVID-кризата, особено в Китай. Те първи се възстановиха и това голямо търсене, когато в Европа газта струваше примерно 800 долара, в Китай беше 1000. Тоест 20-25% повече. Естествено, тогава всички тези танкери, които сега говорим, че идват, американски, катарски, те още подминаваха Европа и се продължаваха към Азия. Защото в крайна сметка това е търговия. Там са и много по-големи пазарите. Те са по-големи, защото плащат повече. Естествено, че никой няма на тебе поевте на газ, предполагам, че може да бъде по-скъпо. Това, което интересува потребителите, които си зареждат автомобилите и продължават да го правят с метан, ще кажете след малко има ли отлив. Сколко ще се промени цената на метана, ако правителството спази ангажимента си да махне акциза на метана и промени ДДС-то на 9%. Вижте, акциза е много минимална част от това. Това е някакви стотинки, така че той няма да промени много, но ДДС-то, ако наистина намалят ДДС-то, това ще бъде една ефективна помощ и със сигурност ще намали поне, според моите изчисления, поне с около 30 стотинки на килограм. Тоест сега, ако средната цена е 2,50 и 2,50, колко ще стане? 2,20? Или... В момента средната цена е 2,50, на колонки се продава над 3 лева. Може би ще стане вече към 2,70-80. 2,70-80. Ако преди е било възможно на метан да се стигне от София до Варна за 15 лева, колко струва сега, господин Ганев? Вижте, когато направихме първата метан станция във Варна, това беше преди почти близо 20 години, 2003 година, цената на килограм на колонка беше 81 стотинки. Само ще кажа за справка, че доставната цена тогава струваше 40 стотинки на килограм. Тоест, ти 40 стотинки на килограм, което се вяха някъде от порядъка на 27 стотинки на кубичен метър, но колко беше много малко. Така че към момента тази цена е почти 7-8 пъти е по-високо. Но пак повтарям, тогава газта по едно време беше около 150 долара. Аз винаги съм казал, че реалната цена на природния газ трябва да бъде този, която идва, нали, потреби, втечнена и така нататък, трябва да бъде някъде около между 180 и 250 долара. Всичко над това е изкуствено завишено. Има ли отлив на клиенти? При вас зареждат най-много таксиметрови шофьори. Има и градски транспорт обаче на метан. Да, отлив на клиенти няма, тъй като ако си свалиш уредбата, трябва да сложиш някаква друга уредба. Това трябва да сложиш или пропан бутан, и да останеш да караш на бензин. Да не говорим, че в една голяма част, особено таксита, последните 6 или 7 години почти всички купуват коли с фабрично произведени уредби. Това означава, че почти нямат бензинов резервуар или имат такъв за около 4-5 литра, колкото да минат 30-40 км да стигнат до метан станцията. Отлив няма, но пък няма търсене на нови автомобили. Какво мислите за схемата, която държавата предлага за подпомагане пък на крайните клиенти и потребители с 25 стотинки на първите 50 литра? В случая с метана това възможно ли е? Как ще контролирате и заблюдавате? С лична карта ще става ли? Вижте, аз не знам. Според мен ще е много сложно, защото всички бензиностанции, всички, където се зарежда и компресиран метан, това са частни търговски дружества. Как ще ги задължиш, как се отчита, но щом са решили, сигурно ще го направят. Нека хората да се възползват.
минутки и за спорт, тъй като сте и президент на Българската федерация по волейбол. Очакваме големи резултати там и успехи от българските състезатели. Какво успяхте да постигнете за две години на поста и какво остава още за напред? Вижте, направихме много неща. Почти всичко от нашата така предизборна платформа успяхме да постигнем. Залагаме много на развитието на детско-юношеския волейбол. Подсигурихме финансиране, подсигурихме условия за всички отбори на подрастващите да се готвят така, както се готвяха мъжките и женските отбори. Т.е. да имат поне едно 30-40 дни или повече преди важни състезания. Контролни срещи много да имат. Ето в момента мъжете утре и от други ден имат приятелски срещи. Успяхме да вземем важни домакинства на важни състезания, които увеличават драстично интереса към нашия спорт, особено при подрастващи. Как работите с спортния министър Радостин Василев на финала на нашия разговор, тъй като има федерации, които вече така са противопоставени с него? Федерацията по биатлон, за кратко Иляна Раева имаше конфликт с господин Василев. Вижте, моята максима винаги е била, че каквото дава държавата, целуваш ръка и гледаш напред. Ние винаги сме търсили партньори и почти всяка година нашето финансиране собствено на федерацията е по-голямо от това, което държавата дава, но пък това ни позволява да постигаме тези високи цели, които си поставяме. Благодаря ви, че бяхте наш гост. Любо Ганев, специален гост на тази сутрин.